Pam, ping, pong, ping, pow. Pam, ping, pong, ping, pow. Айде, мамиличко, айде бе, любов моя бе. Айде, едно акумулатор, че ти се опря вкъщи, цялата баня направи за 2 дена, сега един акумулатор 2 часа. Ама спиш, като ти казах да пазиш колата от балкона, че може да откраднат акумулатора, ти спиш, спиш! Айде, ма, готово ли е? Ти спиш, ама го дигнах. Да положението. Сложих ти малък акумулатор с 2 винта за по-добър контакт. Дай, пробвай пак. Зато и сега си навряна под капака, защото спиш. Мълчи там, дай на контакт, ти казах. Имам селската история, значи дей! Дай, пробвай пак. Нищена! Знаеш ко? Дай да те бутна по надолнище тук да запалиш и после да ме закараш при Габриела да пим кафе. Само да запали, къде ти искаш да закарам? Ме дай затваряй, бутни, ще закарам къде ткай. Къде? Ти хубаво ще ме буташ, ми затвори капака, ма малумно! Не виждам нищо, ма тъпо! Затвори капака! Къде отиде, простак с простак? Ало! Гоше! Брат ми, запалях колата, отиваме за риба! Силай така ми, ти идвам да те взема! Айде, Мили, айде! Да, айде!